Здравейте на всички! Днес започва финала на републиканското първенство за мъже, жени, А и Б група. Така че това ще бъде първото видео, в което ще ви покажа първите ми 5 мача в А група. Петък е, така че нека да се забавляваме, да видим срещу кого ще играя. Тък му спечелих първата ми игра, доста инфарктно, понеже имах 4 сплита и всичко друго страйкове, но едно екзотично изпълнение накрая. Реших да ви го покажа, защото просто ми допада, така че една победа напред. Тък му победих и във втората игра срещу треньор ми Диан. 230, стабилно, малко по-навън излязох с топката, така че 2 от 2 сме напред. Тък му направих едно спокойно 230, ако може лампа, мерси. И спечелих матча срещу господин Далийски. Добра игра, вече съм наистина много до канала, така че ще видим колко дълго ще издържи. Но напред към четвърти матч. За жалост, отбелязвам загуба срещу Пламен Станчев, игра много добре, аз направих няколко грешки, 195 на 212 мисля, все пак прилично, движим се, не е лошо в класирането. Тък му приключи и петата игра за днес, четвърта победа аз имам, този път срещу Георги Димов. Много добре бих казал, даже спокойно играх 230 и завършвам на трето място, както виждате ето тук, малко под втория. Така че напред към втория.